Другото, което е хубаво на тази рамка е, че е и като буфер. Може когато семейството е нали, силно и по някой път не на време го разширим. Ето вижда, че те се качват горе и нали, могат да изграждат допълнително ето виждате как в момента нали, сега нали, е топло времето съответно, но когато се застуди и когато стане хладно, семейството, част от колонията се формира ето е тук, нали, в тази топлата част. Другото, което е интересно, че тук може да го използваме като да си отбелязваме майките, да си водим като някакъв, не нали, отделно тефтерче, нали, какъв тип майка е, коя година е, цвят. Лично досие на кошера.